Добър ден на всички! Днеска сме на поредния ни кладенец. Кладенецът не е много дълбок. 5 метра е, мисля, че. Сега ще го почистиме, ще му сложим пръсненчета, защото отдолу се е малко поизбушил се и така. Почваме да теглиме, да правиме и да си вършиме работа. Който има нужда от почистване на кладенци, повечето ни познавате, знаете как работиме. Не се притеснявайте да ни се обадите, работиме събота, неделя, през делничния ден и така. Имаме пълен набор от инструменти, абсолютно всичко, каквото ни трябва. Можете да се доверите на качество, на опит най-вече и така. Нали, момчета? Да. Къде сте, бе? Tego те звера. Живи и здрави, приятен ден и споделяйте клиповете, които пускам, нали, който има желание, нека ги споделя, за да стигат до повече хора и така нататък. Айде, живи и здрави!